ты мрежи с Арда. Бахамбуа, чудесна техника демонстрира Бахамбуа. Опит за атака на гостите, именно Дилан Бахамбуа. Луциньо. За Мирослав Будинов, важна намеса от Джеферсон. Удара Дилан Бахамбуа, невероятно попадение. Бахамбуа. Добре успя да се обърне Бахамбуа, задържа подаване в наказателното поле. Да изравни с първия си изобщо удар към вратата на Джони Плъси. Той се оказа точен, оказа се и попадение. Хората на Людмил Киров успяха да се върнат в двобоя. Успехите дойдоха срещу Беро и Боте Враца. Успех и в последното домакинство, именно срещу Боте Враца. Тук на стадион Царско село. Тогава бяха категорични футболистите на Никола Спасов с 3 на 0 успяха да спечелят. Ботев Пловдив, който бе спечелен преди седмица с победния гол на Стефано Белтране. Бахамбуа. Венцислав Христов и пак Бахамбуа. Лек изстрел. Бахамбуа надясно бе подаването. Топката е свалена за Венцислав. Това малко постижение. Бахамбуа превзе доста терен. Подаването е на Дамиан Мари. Там, където до сега действаше Антон Караченаков, със сигурност един от не толкова добрите мачове за Караченаков. В Русе. Тук е прав рефера на двубоя. Бахамбуа надясно за Веселин Минев. Той сглобява. Шанс на близнаците Миневи да се включват. Бахамбуа. Стреля Бахамбуа. Добро изпълнение, но... Бахамбуа. Бахтич. Уесли. Марков. Ето го и центрирането на крайния защитник. Бахамбуа с глава. Чудесен. Бахамбуа за родния той, който сега е отдясно. Има шанс да излезе втори при успех днес. Доколкото и това може да бъде временно. Предвид утрешния матч на Левски, но така или иначе ЦСКА може да прогресира, ако спечели, но дали ще го направи. И нов шанс за Царско село. Рикошет. Последователни с суха мрежа, нормално е да се стигне и до подобна грешка и до касиране на попадение, но пък сега действат по-близо до наказателното поле на Витоша Бистрица. Поне на хартия е така. Бахамбуа в наказателното поле, резултатът е открит, Антонио Георгиев. Луциньо, по-активен трябва да бъде нидерландеца. Уесли на... Бахамбуа за Уесли на тап. Малко повече пространство за Бразилия. Договор изтече и в края на декември. Круч изобщо няма да води ЦСКА през втория полусезон. Удар на Дилан Бахамбуа. Спасяване на госта. 3 минути, в които Царско все още брани своя аванс. Ще е негативен за Никола Спасов и компания. Дилан Бахамбуа също от покрай вратата. Бахамбуа между двама задържа. Отново той. Ивайло Марков. Бахамбуа задържа пред наказателното поле. Серия от финтове в пеналтерията. Възможност за Дамиен Мари. От... Бахамбуа. Андерсон остава на тревата. Бахамбуа продължава със своята атака. Вече в наказателното поле. Християн Василев отново спаси. Марков. Уесли отново е непокрит. Бе на лечение в Барселона. Ната. Уесли на... Бахамбуа. Чудесен поглед. Маренго в наказателното поле търси. Да. Thank you.
и за навътре. И това освобождава пространство за Веселимирев. Бахамбоа, много добро обръщане, но трябва и да центрира. Прави го на далечната града. Ще се казва, е далеч от българска армия. И отбора има проблеми в подобни случаи. По-малко от половината си гостувания